Здравейте! Вероятно вече сте разбрали за новите калибрирани, предварително настроени профили за работа с дисплеи на лаптопи или пък монитори на десктоп компютри, като тези, които имам до себе си, които ще получите напълно безплатно с покупка от онлайн магазините на Laptop.bg и Desktop.bg, закупувайки някои от продуктите, които вече сме тествали в нашата лаборатория. С тези профили ще получите не просто по-малко натоварваща зрението картина, но и матрица, оптимизирана за работа в различни случаи, като да кажем игра на игри или пък гледане на видео при забавление с домашно кино, да кажем, както и да кажем обикновена офис или уеб работа. В това видео аз ще ви покажа как да изтеглите, активирате и използвате профилите си на своя компютър. За целта ще ми помогне този Asus GL752, отлично решение в повечето от тези ситуации, защото има голям просторен дисплей, удобен не само за гейминг, но и за офис работа, удобен, разбира се, за дизайн, графична обработка, заради способната си конфигурация. Нека да започваме. От какво се нуждаем като начало? От достъп до интернет и нищо повече. Най-напред ще отворим електронната си поща, в която ще открием изпратени от екипа на Laptop.bg мейл. В него ще намерите линкове към разяснителни статии, в случай, че желаете да разберете допълнително за създадените от нас профили, както и линк към статията, даваща допълнителна информация за работата с профилите. Може да намерите прикачен архивиран файл или линк за сваляне на профилите, отново в архивиран формат. Писмото, което съм получил, ще намери информация и за точния модел на дисплея, за който профилите са създадени. Различия между вашия модел и изпратените ви профили са малко вероятни, но все пак си струва да направим бърза проверка. За целта ще използвам популярната безплатна програма AIDA64. Тя ще ми даде подробна информация за моята конфигурация. Така отивам на сайта AIDA64.com, избирам подходяща версия и я изтеглям на компютъра си. След като файлът е изтеглен, той ще бъде в архивиран вид. Разархивирам в избрана от мен папка, в случая тя е моята Downloads папка, но може да бъде всяка друга от компютъра ви. След разархивирането стартираме софтуера и той веднага зарежда информация за системата. Виждаме, че софтуерът е на български, много е лесно да боравим с него, може да ни бъде от полза и при други задачи, когато ни е необходима подробна информация за системата ни. Това, което в случая ни трябва, е информация за монитора. В горната част откривам опознавателните номера на съответния модел матрица на дисплея или монитора на десктоп компютъра. Сравнявам ги с описаното в мейла, за да се уверя, че съвпадат. Ако има разминаване и съответната матрица е с различен номер, то просто съобщете на служителите на Desktop.bg и Laptop.bg и в рамките на 14 дни ще получите точните профили за вашия модел от нашия екип. В конкретния случай виждам, че имам съвпадение, изтеглям изпратените ми профили и ги запазвам в компютъра. Те отново ще бъдат в архивиран формат, както е видно тук. Разархивирам ги отново в произволна папка на компютъра. Вътре се намират трите профила за гейминг и видео, за уеб и офис работа, както и такъв, който е ориентиран основно към ограничаване на по-вредната, по-силна синя светлина, идваща от дисплея, както и няколко мерки за неувеличаване на трептенето на подсветката, когато то е налично в матрицата, разбира се. Вече имам профилите, те съответстват на дисплея ми, но как да ги активирам? Много просто. Ще използваме още една малка безплатна програма, която се нарича Color Profile Keeper. В статията, която сме публикували в нашия нюз портал, ще намерите линк към нея и към още една подобна програма. Статията, разбира се, е упомената в писмото, което ще получите от екипа. Използвам този линк от писмото. В раздела Инсталиране и използване на профилите е мястото, в което ще го намеря. Може и просто да изпишете името на програмата Color Profile Keeper в Google и ще стигнете до нея. Процедурата е абсолютно същата, както при AIDA64. Съхраняваме на компютъра, разархивираме в произволна папка и това е. Имаме папка с работещо приложение на компютъра си. Тук вече съм направил шорткът на десктопа. Отварям приложението и какво виждам там? Малък прозорец, който в дясната си част има бутон Browse. Избирам го и вече имам достъп до папките си, в които да намеря и активирам профил по избор. Намирам папката, в която са новите ми профили, в случай отново Downloads, избирам този, който ми е необходим според приложението. Ако ви очаква дълъг период на гейминг или гледане на филми, имате профил за това, или пък ако задачите са разнообразни, то може повече да разчитаме на условно наречения по-здравословен профил или този, който по-малко ще натоварва зрението ни. Когато активирате някой от тях, веднага ще забележите разликата на своя монитор.
Допълнително в настройките може да активирате заключване на режима, така че компютърът да не го променя по свое усмотрение, както и още две отметки в менюто за настройки. Те ще задържат този профил и при рестарт на системата. Това е. Може да използвате софтуера според нуждите и предпочитанията си. В конкретното видео е невъзможно да забележите разликите, защото то е компютърно генерирано и на практика профилите не се отразяват върху картината, която в момента виждате. Когато направите това на вашия компютър обаче, веднага ще намерите промяна в гамата на десктопа. Веднага след като инсталирате и активирате някои от профилите на дисплея си, веднага ще усетите затопляне на картината, промяна в цветовата гама. Имайте предвид, че очите ви ще имат нужда от известно свикване с новото изображение, но само след минути ще го възприемат спокойно и при това далеч не толкова натоварващо за зрението ви. В интернет ще намерите и други безплатни решения за промяна на бялата точка, но това не е всичко, за което профилът защита на здравето се грижи. Както вече споменахме, той се създава индивидуално за всеки модел панел. Ако широчинно импулсна модулация липсва, профилът не коригира яркостта му. Ако екранът обаче е с подсветка, която пулсира използвайки шим, то профилът редуцира максималната яркост, затваряйки пикселите, което на практика означава, че вредната за очите широчинно импулсна модулация ще бъде елиминирана, а яркостта ще е на удобно ниво за работа. Другата цел на профила е, независимо от рязко свалената цветова температура на бялата точка, изображението да остане контрастно, удобно за четене и с точни и меки цветове, а не просто червеникаво, напрягащо очите изображение. Не се притеснявайте да се свържете с нас, ако имате въпроси и нужда от помощ. Ще ни намерите онлайн, laptop.bg, desktop.bg. Чао и до скоро!